Jason, pop on your knee. Nemo, Babu Nemo. Oh, Babu Nemo, me. Това той иска играчка, не иска котка. На кой лаш? На малкото коти. Павло, какво мама си си взел? Писко? Мама ми, мама ми, мама ми, писенце. И той е като нати мама. Павло. Павло, ти си много така. Аз съм че лежбой. Писи, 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 мама, мама, ти, мама, мама, ти, мама. Че то драска. Не слушай.